За сега това, което МиГ-29 може да ни предложи, това е наистина голяма надежност и чудесна маневренност, но те са крайно недостатъчни за съвременните въздушни операции. Още едно нещо. Нито в Словакия, нито в Полша са интегрирани нови въоръжения. Има, никъде там няма мишен компютър на борда. Тоест самолета може да изпълнява самодействие въздух-въздух. Словакия продължава с МиГ-29, но вече финализира договора за лизинговане на самолети Грипен. Полша, знаете, с F-16. Ако говорим за поддръжка на сухопътни войски, на военноморски сили, ние не можем да извършим с МиГ-29. За съдбата на Су-25 не искам да говоря, там също имаме значителни проблеми. Така че не искаме с една бъдеща, модерна, напълно съвместима с нашите съюзници платформа, да можем да решаваме много задачи. И Air Policing, и защита на въздушния суверенитет, и поддръжка на сухопътни военноморски сили, и защита на критична инфраструктура, да можем да действаме еднакво ефективно във всякакви метеорологични условия, по всяко време на денонощието с високо и точни оръжия, каквито ние нямаме в момента, и по въздушни, и по земни, и по морски цели. Друг е въпросът, че докато ние не доставим 16 броя нови самолети, необходими наистина за пълноценно носене дежурство по Air Policing, ние трябва да поддържаме МиГ-29, макар и в редуцирана бройка, и трябва да намерим начин това да става по най-ефективния и ефикасен начин и за България, и по най-безопасния начин за здравето и живота на нашите летци. Ако ние решим да модернизираме, да ремонтираме МиГ-29, сумата ще бъде толкова, колкото да купим друг самолет. Нали така, генерал Радев, или поне приблизително такава ще бъде? Що се касае за това, дали ще бъде нов или втора употреба, комисията ще реши в момента, в който Народното събрание одобри проект. Изгубихме страшно много време в този проект. Мога да ви кажа, че всяко едно закъснение може да се окаже фатално за нашите военно-въздушни сили. Състоянието на МиГ-29 съвсем не е розово. Тук има също много проблеми. Това всичко рефлектира върху подготовката, здравето и живота на летците. Знаете, голяма част от оборудване и двигатели, и други агрегати летят в момента изключително с удължаване на ресурс от нашия инженерно-технически състав. Трябва колкото се може по-скоро да тръгне проекта за новия самолет, да имаме гарантирана техническа поддръжка, договорена, с ясни параметри, каквито ние залагаме, да осигурим необходимия налет и качество на обучение на нашите летци. Добре. Така че трябва следващите 2 години да се фокусираме наистина да се закрепи МиГ-29, да се гарантира неговата поддръжка, да осигурим безопасни условия за нашия състав, да може да експлоатира този самолет. И още нещо важно, както и тук се спомена, процесът ще бъде продължителен, сложен, за да изберем най-доброто за нас, но това означава вие да стартирате, да дадете зелена светлина на проекта, защото само при положение, че парламента приеме този проект, ние ще излъчим документа Request for Proposal и едва тогава, след като месеци тези държави ни отговорят, ще имаме реалните параметри и за бойните способности на самолетите, и за цената, и за схемите на плащане. Тогава ще стане ясно наистина точно колко самолета можем да се позволим, при какви условия за тези пари. В момента състоянието на ВМС никак не е задоволително. Както на състоянието на ВМС, така и въпросите по морския суверенитет на България са критични. Критично е състоянието и ако не бъде реализиран този проект, ще се достигне до кризисна ситуация, в която трудно може да се намери решение. Какви са обосновките за това? Към момента флота разполага с 6 бойни кораба, от които 3 белгийски фрегати, 2 от които са оперативни, едната поради липса на финансови средства, не е в необходимата бойна готовност, независимо от това тя се използва, и 3 руски кораба бойни, които са една фрегата и 2 корвети.
под въпрос не стои, че руските кораби, трите руски кораби имат живот не повече от 3-4 години, което може да бъде и още утре. Това означава, че 50% от бойната способност на флота ще бъдат загубени следващите 3 години. И ако тези три фрегати, колкото и да ги модернизираме, те няма да станат 6. Те ще останат 3. Не е екстравагантност това да искаме нови кораби. Оперативните разчети казват, че имаме необходимост от 4 нови кораби. Това очевидно не може да бъде финансово издържано. Затова варианта, който е предложен от военноморските сили и възпрет от Министерството отбраната, да построим 2 нови кораби и да възстановим частично за рамките на 80-90 милиона боеспособността на тези три фрегати, които ще изпълняват задачата си до тогава, докато влязат новите кораби. Но ако не няма нови кораби, след 3 години тотално загубваме способностите си за участие и в операция на НАТО и да отстояваме морския си суверенитет. Не трябва да се подценява възможността за използване на морския суверенитет. Това е една трета от нашата сухопътна територия, нанесена в морето, която никой друг, освен България, няма право да използва. И там в момента, за да се вложат 280 милиона за разработването на газово находище, не е просто екстравагантност от една фирма, каквато е Тотал. Така че сам разбирате, че има възможност да се осигури енергийната независимост на България, като данните показват, че това, което има в Румъния, го има и при нас, ще осигури около 100 години енергийна независимост. Ако не гарантираме сигурността, няма как да стане. Но това е една много малка част.